Често ме питат, заслужава ли си усилията и подготовката, за да кандидатстваш в медицински университет. Като учител по биология ще ти кажа истината. Не е за всеки, но ето 5 реални причини да го обмислиш. Първата причина. Сигурност в несигурни времена. Света се променя бързо. Изкуственият интелект навлиза навсякъде. Но в здравеопазването винаги ще има нужда от човек, който да вземе крайното решение и да поеме отговорност. Това е една от малкото професии, които няма да изчезнат. Втората причина. Престиж и уважение. Медицината не е просто диплома, тя е титла. Това е професия, която буди автоматично уважение във всяко общество. Да си лекар означава, че си минал през най-трудното. Третата причина. Глобални възможности. Биологията и анатомията са едни и същи навсякъде по света. Дипломата от медицински университет ти отваря врати за специализация и работа във всяка точка на света. Четвърта причина. Чувство за смисъл и адреналин. Ти ще бъдеш човекът, от който зависи всичко в критичен момент. Удовлетворението да помогнеш на човек или животно, включвам, разбира се, и ветеринарната медицина, не може да се сравни с нищо друго. И пета причина – развитие и постоянни иновации. Медицината е на върха на науката. Ако си любопитен, тук никога няма да спреш да учиш. Но нека сме честни. Пътят до тук не е за всеки. Подготовката е продължителна, изисква огромна дисциплина и сериозна отдаденост, още от сега. Кажи ми, коя от тези 5 точки беше причината ти да решиш да учиш в медицински университет и каква специалност избра?